Всички знаете вече резултата, че избрани от журито беше Пловдив, но искам да ви уверя, че Варна не загуби. Напротив, Варна спечели още с факта на преселекцията си сред останалите кандидати. Варна спечели с това, че през цялото време на своята кандидатура тя успя не само да акумулира енергия, да събере целият позитивизъм на хората, които са привлечени в екипа и на всички около тях, но успя да развие такава стратегия за културата, която ще бъде двигател от тук нататъка за всичко това, което досега не се е случило в културния живот на града ни. Това, което се случи в София, беше изключително вълнуващо преживяване, но мога да ви уверя, че фактът, че Пловдив спечели, ни най-малко не е разколебал нашето нашето присъствие в София. Напротив, ние получихме изключително много поздравления, както от колегите си в София, така и от другите 3 града, които участваха в състезанието. Целият процес премина чрез изключително спортсменско поведение и ние се стиснахме ръцете и си обещахме, че ще работим заедно и в бъдеще във всички посоки, които ще доведат това достойно да представим България като град излъчил европейска столица на културата. Аз най-искрено ви казвам, че нямам никакво обяснение защо Варна не е спечели. Ние бяхме изключително добре подготвени в рамките на състезанието, в рамките на този проект, с тези процедури, начина по който се прави в останалите европейски държави. И за мен е изключително странно, защо се събираме да даваме обяснения и да отговаряме на въпроси, когато от срещната страна, за съжаление, не е имала възможност да се запознае с основния инструмент, с който Варна е кандидатствал за това. Публичен е, моля ви, нека да се съберем отново, прочетете го внимателно. Може ли за момент? Това е един огромен процес, с който трябва всеки един да се запознае самостоятелно, да го подложи на собствен анализ. И тогава може да се съберем отново и да водим този дебат и този диалог. Защото това е важно. Конкретен въпрос. Колко струва тази книга, която беше казано преди малко, че е гордост и че трябва да се качи? Госпожо Завова, съкън ми я качвайте, защото цял свят ще разбере колко сме немощни. Тази книга е една демонстрация на немощ. Тя е направена на принципа copy-paste. Тя е направена неграмотно. Да, тя е направена неграмотно. Тя е зле преведена. Тя е пълна вътре. Тя е пълна вътре с английски думи, с български наставки и окончания. Тя има невероятни... Аз се четох. Тя струва колко? 200 хиляди. Така ли? Не, 2 милиона и половина струва. Тази книга? Да. Евро. 2 милиона и половина милиарда. Евро. Струва тази не, 25 книга. всъщност, сега като се замисля. Струва тази книга. Да. Много красиво. Значи, един елементарен превод за привличане на публики в български език. Думата въвличам има негативна оценка. Въвлича се в престъпление, а се привлича в книга. Ако тази книга имаше поне една професионална редакция, тя е немощно направена. Много ми колеги, разбираме. Така, ама няма нужда да... Госпожа Десислава Георгиева, която е представителна извадка, пише думата сграда с З. За какво говорим тук? Тук за какво говорим? Надявам се да изпитате известно удовлетворение от това, което правите в момента, госпожо Нягова. Ама ние трябва да се засрамим. Наистина трябва да се засрамим. Извинявайте, но това не е пресконференция. Ако това е представата ви за пресконференция, ако това е представата на журналисти за пресконференция, това не е пресконференция. Аз тук, извинявайте, аз тук въпроси и отговори не чух нападки до тук. Има ли някои конкретни въпроси? Ама вие не давате
вие не давате възможност. Например, ще ви кажа своето категорично безпокойство от това, което видях в трите странички, които са в Комисията по култура, кратката апликационна форма, по-скоро резюмето. Там с този голям акцент за социалистическото ни изкуство и връзка с него. Проблема, който вътре беше заложен с това, че културата във Варна едва ли не се управлява не в посока, т.е. отрича се почти всичко, което по традиция е направено. Резюмето, което беше вкарано в Комисията по култура за тази апликация, беше пократително. Ако то беше прието и обсъдено ето на този форум, бъдете сигурни, че тук ще да възникнат стотици въпроси. Сигурно хиляди ще възникнат, ако публикувате това, всъщност какво представлява вашата представа за бъдещето на варненската култура. Затова, тъй като хората поставят въпроса с непрозрачността, вие оправдавате тази непрозрачност с това, че е било състезание. И вече състезанието приключи. Като е това, което се случва от тук нататък в културата на Варна, не трябва да е непрозрачно. Затова две неща публикувайте. Този бук на български, т.е. всеки, който влезе в сайта да може да го прочете, дайте възможност хората да реагират, да казват каквото иска да казват и публикувайте проектите на фестивали. Значи, ако това не го направите доброволно, ще стане доброзорно, защото на практика вие не можете да откажете по закона за достъп до информация тази информация. И ще трябва да го публикуваме в електронни медии отделно. Тоест, то ще се случи. Знаете ли защо спечели Пловдив? Мотото беше заедно, а вие не бяхте заедно с никого, освен със себе си. Това е. По принцип, това не е точно така. Много бързо забравихте точно скандалите в Пловдив, извинявайте. Много бързо забравихте скандалите в Пловдив. Искам да кажа защо Искам да ви покажа няколко снимки от нашата среща, когато бяха... Не, напротив, когато беше журито тук. Защо ви бяхте там? Това са хората на това беше такава пародия. Жалка пародия. Това не беше варненската общественост, са избрани групи и не знам какви. Обаждат ми се непрекъснато обидени хора. Нямаше туристическа камера, нямаше журналисти, нямаше никой. Аз бях там. Това са избрани от вас групи по не знам какви критерии. И не мисля, че готвачите, които аз много уважавам с шапките, са по-стойностни от това да видят, да речем, в галерията какви в момента имаше там Напротив, господин Серафимов каза, че категорично сте отказали те да видят тези неща, да си представите вашите групи. Истинската общественост е по улиците на Варна, може да излезете, ние правим анкети с тях, 2/3 не само, че смятат, че не е било възможно да стане заради всичко това европейска столица, а 2/3 казват, че не са били приобщени и въобще не са знаели какво се случва. Не сме били заедно, затова Пловдив спечели. Аз наблюдавах внимателно и лицата на екипа там, те имаха съвсем друго излъчване, съжалявам, че го казвам. Вие като постоянен представител на Варна в Брюксел ще лобирате ли това да се случи, да се преразгледа това решение, защото в основната ви трудова характеристика е именно това лобирането за Варна? Мисля, че лобирането за Варна е... Ако сте регистрирали... Значи, лобирането в Заварна по време на тази кандидатура вървеше както при по-доброто представяне на нашите проекти и на нашата програма и при самото състезание, така и в момента, ако Варна реши да жали тази кандидатура, естествено, че ще направим всичко възможно. Има ли срок за обжалване? Вижте сега, срокът за обжалване е в момента, в който излезе резултата от журито, т.е. до края на този месец трябва да излезе доклада на журито. Доколкото знам, в момента се подготвят различните възможности. Те трябва все пак да се видят и от адвокати. Трябва да се потвърди информацията, която беше изнесена в медиите. Сега, допълнителна информация за съществуващи взаимовръзки на член на екипа от София с хора, които са работили за кандидатурата на Пловдив и всякакви такива. Излязаха съвсем наскоро като информация в медиите. Човек не може да бъде сигурен на 100% и трябва да се проверят тия неща. В момента, в който ние имаме фактическа яснота, оттам нататък вече адвокатите ще решат какво правиме. Поех това пътуване с тези хора и ако имах машината на времето, щях да постъпя по абсолютно същия начин. Не изпитвам никакви огризения за свършената работа. Аз започнах да работя по това нещо интензивно през април месец миналата година.
Така че ето тук има една госпожа там отзад зад камерите, която беше също част от администрацията. Тази дама беше консултант до края на миналата година за Европейска столица на културата и много други хора. Нека също да споделят какво са преживяли преди това и какво са свършили на тази тема. Нека дама, за съжаление, човешкият фактор, така наречения секретариат, е живата сила, това е локомотива, който прави и стратегията, и тактиката. Не, не след като съм приключена вече. Аз съм имала своя дял, който е трябвало да направя. Аз няколко пъти попитах има ли въпроси след изложението. Благодаря Благодаря на всички за днешната среща.